Чрез подобни работилници, организаторите се стараят да научат децата на българските традиции от най-ранна възраст. Ръководителката на клуб Непресъхващ извор Теменушка Донева коментира, че разказва на малчуганите за това как се е празнувала Коледа в миналото и как се чества днес. Така те разбират и как във времето някои традиции търпят промени. Елхата трябва да се украси на бъдни вече, но в това забързано време, въобще в дните в и времето, в което живеем, може ли точно на бъдни? Всички успяват ли? Не успяват. И обясняваме, че може и след Николден. И най-добре е на самия Николден. И затова правим работилниците и веднага след Николден. Още една традиция се спазва все по-рядко от родителите на децата. Това обикновено предизвиква смех в децата. Трапезата на бъдни вечер предполага само постни ястия. Ама сега мама и тати май не търпят да са само постни ястия. Днес първокласниците от основно училище Томакърджиев разбраха и как да си направят снежинки. Материалите, които използваха, са осигурени от организаторите. Два са вариантите за провеждане на работилницата – в сградата на Общинския детски център за култура и изкуство в квартал Здравец или пътуваща по училищата. Единственото, което се изисква от участниците, е да се постараят, докато творят и да се забавляват.